Здравейте, аз съм Там 2006. Днес ще снимаме как се рисува Bloom Enchantics на този бял самотен лист. Чакай, това ми е наобратно. Изчакайте малко да се чистите на старите. Флора, муза. И ето, намерихме си лист. Така на този бял. Ето този. Така, чакай да го правя. Ако виждате шарки отзад, аз не съм мастер, за съжаление. И да започваме. Като нарисувам лицето, ще ви покажа. И ето ми пак много и ето го лицето. Много не ми се получи при тона тук. И да продължаваме надолу с лицето. Ще вземем жълт фломастер. Ето. И тук нарисуваме врата. Като нарисуваме врата, вземем този розов фломастер и рисуваме панделка. Ако никой не е забелязал, тук има панделка в Enchantics формата. Сега с синьо рисуваме останалата част от костюма ѝ. Ето. Тук е допълним със синьо. О, косата ми. Няма нищо. И розово. Така. Така. И пак синьото, изчакайте малко. Така, върнахме се, трябваше да се оправя фломастера и така. И още едно синьо. И готово. Ето и роклята и на Bloom. Да започваме с останалото. Взимаме жълтото и рисуваме тази празна самотна част. Тук правим ръцете. Тук. Защото тя има ръкавици. Все пак. Обравяме се към краката. О! Добре. Още едно малко надолу и идеално. Сега от тук. И ето ги краката и да продължаваме. И сега да нарисуваме лъвките и ето едната. Така другата. И така. Това ще дорисуваме краката. Сега да нарисуваме ръкавиците с розово.
Знаете, не рисувам хубаво ръце. Ето ги. Взимам пак жълто. И дорисуваме краката и. Точно така. Ето. И започваме с червената косата. Значи червената ми коса, която се не стана на нищо. Не показвам ли? Та ето. И ето я косата. Пропуснах фибите. Така. Идеално. Сега крилцата. Не знам как точно да ги нарисувам, защото много не съм препознател. Не гледам от никъде. За това ще ги нарисувам направо. Ето. Виждате, става добре, мисля. Нарисувам добре крилца, но пак бивам. Ето, това ще са крилата и. Не знам точно как се рисуват крилата и. И ето. Ето. Не са много интересни, но пак са нещо, да. Ето. И обаче къде ми отида капачката? Долу на земята. Сега ще използваме розово да ги отцветим. Не точно да ги отцветим, ами малко така крещата. Ето така. Така раз. И сега пак синьо. Ето го. Надкрила. Така. На мен е трудно, обаче от лявата да рисувам. Ето. Мисля, че станаха. И ето ги. Така, да взимаме розовото и да захващаме работата си. Тъй като тук ми е по-трудно, не, тук ми е по-лесно всъщност. Така. Ето и точно е тук, има по-малко розово тук, ама тук защото ръкавиците и за това. Това трябва да бъде Enchantix. Изчакайте.
Enchantrix Bloom. Много благодаря. Ще има следващ клип с... Напишете долу в коментарите, абонирайте се за мен и чао. Това беше от мен.